Добър вечер, уважаеми госпожи и господа. Добре дошли в ефира на Диема Спорт, за да проследим последния двубой от 10-я кръг в А-футболна група, който противопоставя отборите на Левски и Ботев Пловдив. Един наситен с много история, традиции, противоборство, футболен двубой, който се надявам да ни донесе и много вълнуващи емоции. Поне публиката показва, че ще е на ниво и в тази среща. Въпреки проливния дъжд, който от няколко дни вали над София, солидно количество на тези фенове, които числим към агитките на двата отбора, въпреки че пловдивчани бяха недоволни от това, че двубоят се играе в понеделник вечер, работен ден, но нямаше как да иначе, след като Левски изигра последния си матч официален, а той бе от 16 на финалите в турнира за Купата на България в четвъртък и победи трудно с 4-2 след Дуски Поморие в Бургас. Ботев Пловдив също вече е осмина финалист, наделявайки с 4-0 над Септември Симитли. Двете нелисаторки вече излизат на терена, предвождани от главния рефер Георги Орданов с асистенти Милена Рабаджиев и Даниел Ников, четвърти съдия Георги Петров. Ето и стартовите 11 за Левски: на вратата Боян Юргачевич, в защита от дясно Живко Миланов с 20 номер, от ляво Веселин Минев 14, централни бранители Деян Иванов с 39 и с третия Мен Балит, опорни халфове Георги Костадинов с 70 номери, с 8 Джереми Деноер, пред тях са 45 Владимир Гаджев, от дясно ще атакува Роман Прохаска, ляв външен халф Божидар Краев с 12 номери, централен нападател Линел Кинтамбала, прощавайте, с 99. За гостите от Ботев Пловдив, на вратата бразилецът Виктор Гола с първи номер, капитанът Йордан Христов с 11 десен бек, ляв крайен защитник Лазар Мари с 24. В центъра на отбраната с 6 Даниел Златков, 22 Пламен Николов, вътрешни полузащитници 88 Милен Гамалков и 66 Орлин Старокин, пред тях Лъчезар Балтанов, от дясно Даниел Генов, от ляво Божидар Васев и на върха на атаката Александър Колев. Левски избра да защитава през първото полувреме вратата, зад която се намира сектор Б. По традиция така правят сините капитани, когато спечелят жребия. Може би мотива е, че ако двубоят не тръгне през второто полувреме, те да атакуват именно към сектор Б. По мое скромно мнение, отбора на ЦСКА избираше точно обратния вариант с равно попадение да се круши гостуващия тим, за да атакува към сектор Г. Но това са само догадки. Боян Юргачевич, героят от двубоя в Бургас, спасявайки две дуспи, класирайки Левски напред. Ермин Шиляк, който получи много ласкава оценка от своя колега на пейката на Левски, Стойчо Стоев, заяви, че Ботев в момента е по-различен отбор, отколкото в началото на сезона. Личи се, че има нов треньор, не че преди това тренерите са били слаби, но сега играят по-офанзивно и по-приятно. Стойчо Стоев извършва 4 промени в сравнение с последния шампионатен двубой. Тук на стадион Георги Аспарухов победа над Берой с 2-0. Джереми Деноер заменя Мигел Бедоя в стартовите 11, Божидар Краев на място на Радослав Цонев. Линел Кинтамбала започва вместо Тарана Омар Диаби, който се контузи именно срещу Зарали. И една принудителна промяна бе заявен в стартовия лист Максимилиан Карнер като партньор на Белуид в центъра на защитата, но на загрявката австрийският централен защитник Карнер е получил контузия и се е наложил на Деян Иванов, 19 годишния младок, да започне като титуляр. Начало на двубоя. Левски на трета позиция в момента. При успех също ще запази третото си място, но ще се доближи само на точка от лидерите Литекс и Лудогорец, които имат 19. След вчерашния успех на Локомотив Пловдив над Славия, Ботев Пловдив се смъкна на 9-та позиция. Да, в интерес на истината, с матч по-малко, с 9 точки. 11 има градския съперник на жълто-черните Локомотив. Така че и от тази гледна точка двубоят е изключително вълнуващ, тъй като Ботев в такъв случай няма да иска след първия кръг от втория дял от шампионата, ако първенството го разделим на 4 равни части, канадците няма да искат да са след смърфовете.
Александър Колев, пресилен от Деян Иванов. Без нарушение, сблъсък между двама юноши на Левски. Единият в синьо все още, централен защитник, докато Колев още в юношеска възраст продължи кариерата си в Белгия и сега играе в Ботев Пловдив. Неколкократно е коментирано, че поне в медиите, че той ще се завърне на Герена, но продължава да защитава жълто-черния цвят Алекс Колев. Без нито една промяна за Ермин Шиляк в титуларния състав. Ако вземем за отправна гледна точка последният двубой, той отново бе гостуване за Ботев на шампиона Лудогорец, загубено с 1-2. Същите 11 и сега са титулари. Центриране от дясно на Живко Миланов. Веселин Минев, капитанът, ще действа с Божидар Краев по левия фланг. Деноер за Прохаска. Първа възможност за Левски. По-сериозно нахлуване в наказателното поле. Костадинов за Гаджев. Живко Миланов. Паса без Китамбала, който има честта за първи път да започне като титуляр. Вече опита вкуса на това да е част от Левски на стадион Георги Аспарухов, влизайки при домакинството, при победата на Левски над Берое. Не остана доволен от своето представяне французина тогава. В 51-та минута той замени Омар Диаби и опита няколко удара. Но пък самият той в интервю за Диема Спорт през седмицата призна, че все още има да наваксва много в своята физическа подготовка. И никак не е доволен от своята моментна форма. Диаби е контузен. Курдов е на пейката. Курдов, който днес празнува своя 27-ми рожден ден. Много критики отнесе централния нападател заради няколкото пропуска, които направи пред вратата на Поморие. Пропусна и Дуспа, който се е случило и на най-добрите футболисти от всякакъв един калибър на първенства и турнири. Стойчо Стоев заяви, че треньорския щаб и футболистите стават твърдо зад Курдов и го подкрепят в този труден момент, но Курдов все пак днес остава на резервната скамейка за сметка на Китамбала, който твърде вероятно е да не може да издържи пълни 90 минути. Центриране на Генов след изпълнението на свободния удар. Гаджев, който се завърна на Герена и той в този матч с Берое, принудително трябваше да започне като титуляр. И какво начало за бившия капитан на сините, отбелязвайки гол, първият при победата над непобедения до тогава Берое. След това се разписа и Роман Прохаска. В първия кръг се срещнаха тези два отбора на стадиона в Коматево. Резултатът тогава бе 1-1. Ранен гол на Георги Костадинов след центриране от свободен удар на Борислав Цонев и изстрел с глава на дефанзивния халф донесе аванс на сините. Жълто-черните изравниха чрез Даниел Генов. Генов, който сега играе своя 50-ти матч в А група. Далеч по-солидно присъствието на Лъчезар Балтанов, юношата на Левски, именно срещу родния си клуб, записва своя матч номер 150 в елита. Балтанов пък се разписа в последното шампионатно гостуване срещу Лудогорец, изравнявайки резултата 1-1. Уважаеми зрители, ако сте наблюдавали тази среща, си спомняте, че през второто полувреме жълто-черните играха прекрасно, изпуснаха няколко възможности да поведат в резултата и в крайна сметка бяха наказани с втория гол на Клодио Кеширо, така че загубиха това си гостуване. Да се съсредоточим върху действията на терена. 6-та минута започва да тече. Деян Иванов, който за последно игра на 30 август при равенството 0-0 с Пирин Благоевград тук на стадион Георги Аспарухов. Сега отново опитва тръпката от официален матч, макар и за сметка на контузията или заради контузията по-точно на Максимилиан Карнер. Прохаска в дясно търси Живко Миланов. Късно, слабо се оказа това подаване на словашкия футболист Роман Прохаска. Васев обаче загуби топката. Странично хвърляне за домакините. Георги Костадинов. Аймен Балуит напредва солидно. Пас на Прохаска, удар от границата на наказателното поле на Владимир Гаджев. Право в ръцете на Виктор Голас. Бразилския вратар на гостите бе опрекнат от своя треньор Ермин Шиляк за това, че е боксирал топката, а не я уловил при ситуацията, при която Лудогорец поведе в сблъсъка между двата отбора. След това обаче
Голас направи няколко страхотни спасявания. В крайна сметка капитулира с нов удар близо на Клаудио Кешеро. Всичко това е в историята. Историята говори, че от много време насам, от 1997 година, вече 18 години, Ботев няма победа на този стадион или поне при гостуване на Левски в А група, защото в един период Левски домакинстваше на стадион Васил Левски. 15 поредни победи на Левски срещу Ботев, 15 поредни домакински успеха. Дали серията ще продължи или ще бъде прекъсната поне с равенство за жълточерните, това ще разберем в оставащите малко повече от 80 минути. Прохаска. Ари срещу него. Костадинов. Топката остава в очертанията на терена. Гаджев владее. Центриране Владимир Гаджев. Златков чисти пред Китамбала. Орлин Старокин, който се изправя срещу бившите си съотборници, или поне част от тях. Старокин бе част от Левски при завръщането си в България. Игра за Локомотив София през минали сезон, после за кратко в Румъния и сега подсили Ботев Пловдив. Трети матч за дефанзивния халф, който се партнира с Милен Гамаков пред карето защитници на Ботев Пловдив. Лъчезар Балтанов, както и в Разград, ще действа зад гърба на нападателя Александър Колев. Белаид Денойер за Левски. Активна прес от страна на жълто-черните. Стремят се всячески да пречат на сините при изнасянето на топката и да организират бързи атаки, ако успеят да се осигурят владение. Сега не мина паса към Гаджев. Колев, ясно от себе си има Балтанов. Той комбинира наляво с Васев. Също Васев е Живко Миланов. Великолепни изяви на Живко Миланов, както се завърна на Герена 31 годишният защитник, който сега е фаулиран и изпитва болки. Няколко футболисти в състава на Левски страдаха от травми след двобоя с Поморие за купата. Живко Миланов бе един от тях. Бедоя, Денойер и Орачев са другите. Бедоя, Денойер и Орачев дори бяха заменени принудително и не доиграха срещата. Все пак Денойер сега титуляр. Бедоя на резервната скамейка. Същото се отнася и за Мики Орачев. Състава на Ботев Пловдив не е новина. Контузиите на Мариано Гдянов и Серкан Муси. Валентин Галев имаше мускулна травма. Резервен вратар е записан Мартин Димитров, който пък обърна глезен през седмицата, но сега е на пейката на Ботев. Възможност за Левски. Китамбала. Денойер, прощавайте. Китамбала е по-напред. Не мина подаването към Краев. Краев, който когато трябва да играе с Роман Прохаска като външен халф. Роман Прохаска играе отдясно, Краев отляво. Иначе често свикнахме да наблюдаваме Божидар Краев, 18 годишният талант и надежда в състава на Левски, голмайстор от началото на сезона със своите 3 попадения, да играе по десния фланг. Китамбала. Краев. Отново французина. Французина сподели, че може да играе като централен нападател на Китамбала и зад нападателя, където предпочитано няма проблеми да играе като крило. Виждаме го сега да запълва позицията на Таран след контузията на Омар Диаби и оставането на Атанас Курдов на пейката. За момент щеше да загуби топката от Гамаков. Китамбала. Продължават сините да владеят. Георги Костадинов. Надясно се включва Живко Миланов. Костадинов го вижда. Дали Миланов ще достигне до топката? Не бе вдигнат флаг за засада, но пък и Миланов не успя да догони подаването на Георги Костадинов. Разбира се, абсолютно никаква засада няма в случая. От задна позиция изкочи десния бек на домакините. Като казахме, че Атанас Курдов днес празнува 27-я си рожден ден, на днешната дата, рожден ден, 59-ти, празнува и бившия футболист на Ботев Пловдив, Трифон Пачев, който има 320 мача за жълто-черните.
И още малко история. На 28 септември през 1960 година тези два отбора играят матч помежду си в А група. Ботев Левски в Пловдив 1-1. Този двубой исторически, защото тогава първия си гол за Левски бележи легендата Георги Аспарухов. За Ботев тогава се разписва Райко Стойнов. Веселин Минев, Божидар Краев. Какво ще реши Краев? Прехвърля действията на другия фланг, където е Прохаска. Той с глава се опитва да свали към Гаджев. Странично хвърляне за Левски. Живко Миланов ще изпълнява. Отново Миланов. Иска да получи от Костадинов. Също Миланов е Васев. Се успя все пак да центрира Живко Миланов. Очакваният натиск от Левски е на лице. По-дълго владеят футболистите на Стойчо Стоев топката. Опитват атаки от дясно и от ляво. Стремат се да са агресивни, когато загубят притежанието на топката и бързо да се върнат. Ботев обаче може да бъде много опасен на контратака. Роман Прохаска. Денойер. Миланов загуби. Балтанов. Марин за Васев. Ето доказателство за последните ми думи. Нямаше много опции пред футболистите на Ботев при изнасянето на топката. Трайно настанени в противниковата половина с сините. Това им позволява и да си върнат притежанието, когато загубят. Прохаска. Гаджев чака да му бъде върната топката. Прохаска обаче е затиснат от двама. Къч. Живко Миланов търси открит свой съотборник. Китамбала получи отново Миланов. Премина през Васев. Срещу него е Марин. Сполучлива игра на левия защитник Лазар Марин. Блокира Живко Миланов и удар от вратата ще изпълни Виктор Голас. Иска резултатност в този 10-ти кръг. Максимум по 2 гола на матч. Да видим какво ще се случи тази вечер на стадион Георги Аспарухов. 15-та минута започна да тече. Левски, Ботев 0-0, без нито едно чисто голово положение през този четвърт час игра. Веселин Минев сега ще овладее. Не, остави топката да напусне терена и ще изпълнява тъч. Краев. Търси Китамбала. Китамбала с едно доста смело изказване в това интервю, което ви цитирах в началото, дадено пред нашия колега Николай Камбуров. Той си постави за цел да надмине постижението на Гара Дембеле. Китамбала познава Дембеле от престоя на двамата в школата на Оксер. Дембеле има 26 гола, 24 мача за годината, през която играва в А-група. Общо с мачовете за Купата и Лига Европа, 35 гола в 38 двубоя. Ако Китамбала надмине това постижение, няма как Стойчо Стоев, ръководството на Левски и привържениците на този отбор да не са предоволни. Колеблив е Левски на своя стадион Георги Аспарухов. 2 победи и 2 равенства. Победите са над Монтана и Берое. На тази над Берое бе изключително ценна. Равенствата са с Литекс 2-2 и 0-0 с Пирин. Решението е в полза на Ботев Пловдив. Категоричен е главният рефер Георги Йорданов, въпреки претенциите на Деян Иванов. Да, първи стигна игра с топката Деян Иванов, но пък още от преди това бе изваден от баланс Балтанов. Даниел Генов и Божидар Васев са зад топката. Това може да бъде първа опасност пред Боян Юргачевич. Васев прескочи, Генов центрира. Белуит с глава.
поднася спокойствие. Китамбала с спорен пас към Краев, но самия французин после овладя. Не успяха да разгърнат контрадействията си домакините. Великолепна атмосфера на Георги Аспарухов. Две от най-горещите, най-верните агитки в България в момента си дават и те среща в фенското дерби. Прохаска за Гаджев. Това може да бъде опасно. Центриране на Гаджев. Даниел Златков с хубава намеса. Интересно е, че и двете домакински победи на Левски от началото на сезона с резултат 2-0. Как се представя пък Ботев Пловдив при своите гостувания? Деян Иванов, преследван от Александър Колев. Две загуби, 0-6 от Монтана, 1-2 от Лудогорец, една победа с 1-0 от Пирин и едно равенство, 0-0 с Берой. Т.е. от всичко са опитвали жълточерните при своите двубои. Извън Пловдив, близък планов Вин Старокин. Денойер. Финалът на Кюрасао. Гаджев. Гаджев, който сега взема мястото на Бедоя зад нападателя. Минев, подаване успоредно на гол линията. Дали тук не можеше да се стигне дори и до автогол, но Пламен Николов трябва да обере овациите от сектор Г заради своя шпагат и начина, по който изчисти топката, макар и може би малко рисковано. Поне се създаде на пръв поглед зрителна измама, че топката лети в опасна близост до вратата, пазена от Виктор Гона, съгов удар в полза на Левски. Заходи за късо изпълнение Денойер, но бе върнат, така че сега вече може да реши друго холандецът. Притежава холандски паспорт, нищо че на финал на Кюрасао. Да, късото изпълнение е факт. Прохаска. Дясно Живко Миланов. Виктор Голас без никакви проблеми. Балтанов. Не успя да владее Балтанов, а Веселин Минев чисти в тъч към трибуните на придобиващия все по-завършен вид сектора на Георги Аспарухов. В същото положение се намират и гостите. Пък те дори не играят на Христо Ботев. Пак и там в процес на доизграждане стадиона, на който са свикнали да домакинстват. Златков. Георги Костадинов. Китамбала. Какво ще реши французина? Задържа топката доста дълго. Можеше да подаде по-рано. Бе принуден да върне назад. Краев. И той сбърка. Няма нарушение. Играта продължава. Топката отново е за сините. Денойер за Гаджев. Връща се назад Гаджев, за да получи топката и да даде насоки на нападението. Краев, наказателното поле. Излезе от него. Гаджев, дали ще шутира? Не. Да търси подаване. Роман Прохаска обаче опита удар от дистанция. Рикошет и ъгов удар за Левски. От подобна позиция Прохаска търси обаче другия ъгъл и вкара за 2-2 на Литекс. Владимир Гаджев ще изпълни ъглови удар. И пак ще повтори упражнението халфът на Левски. След като Александър Колев с глава изчисти. Отново футболист на сините не може да нанесе опасен изстрел с глава. Гаджев. И пак центрира на Гаджев. В левия крак. Китамбала. Той не е от най-високите футболисти. Костадинов. Прехвърля на ляво. Голас. Улавя топката. Ще не произлезе от тази атака на Левски. Наглед надмощие
за домакините, но то е абсолютно безрезултатно. Старокин за Колев, Васев, може да се измъкне Васев, поведи си дълго топката. Емен Белайт притича там и парира опасността пред Юргачевич. Васев, който останал сам очи в очи с Георги Аргелашки. Не, тогава още Милан Борян беше на вратата, мисля. Не посмя да шутира, потърси комбинация. Затова съжаляваха феновете на Ботев. Можеше тогава Ботев да поведе на Лудогорец. Това се случи в миналия кръг. Две поредни домакинства за Левски, две поредни гостувания за Ботев. Това е защото наред е второто завъртане. Засада. Владимир Гаджев е бил в положение на засада и той самия не знае дали решението на асистент рефера е коректно. А то е. Ботев изигра своя матч за купата в сряда. Споменах за победата над Септември Симитли. По-малко време за възстановяване имаха сините. Васев отляво. Можеше да стане доста напечено пред Юргачевич от това центриране. Левски в четвъртък, не само че ден по-късно, но и 120 минути плюс изпълнението на Дуспи. И седиха силите на домакините. Центриране на Лазар Марин. Гаджев на гърди спира. Гамаков обаче му отей притежава силен удар младежкия национал. Чиято луксозна кола наскоро бе открадната. Нямам представа дали върна притежание върху своето возило Халфът. Много удар за Ботев. Васев. Двама срещу него. С пета Васев към Гамаков. Центриране на Гамаков. Справиха се защитниците. Божидар Васев може да шутира. Дали тук имаше рикошет? Не. Удар от вратата. Първа по-сериозна, по-продължителна атака на гостите от Пловдив. Гарнирана и с изпълнение на няколко статични положения. Опити за удари от дистанция. Те са добра алтернатива за попадение тази вечер. Предвид това, че топката е мокра, хлъзгава, тежка. Не по-тежко от обичайното. Значи тенденция топките да са доста по-леки от това, с което се играеше преди 20 години. Да речем Балтанов. Потърси Даниел Генов. Знае Генов как се вкарва на Юргачевич. Но в последните срещи Юргачевич заключи вратата си, след като пусна 5 гола в първите 3 кръга. Само едно попадение в следващите 6 мача. Спаси Дуспа на Маркиньос. Спаси и 2 на Поморие. Денойер сбърка с паса. Прохаска. Васев. Ама фаул. Ермишинък настояваше за такъв. Джереми Денойер. Какво ще реши холандецът? Потърси подаване. Загубиха топката сините. Гамаков за Балтанов. Васев. Хубаво разиграха двамата. Балтанов може да навлезе в наказателното поле. Центриране на Балтанов. Продължава импулса в играта на гостите. Старокин. Този път Краев му отне и се втурва в атака 18-годишния футболист. Краев прохаска е свободен. Върна назад за Костадинов. Върнаха се жълто-черните. Притъпи се атаката, но пък сега може да стане интересно. Отново Краев. Неговото подаване към Гаджев е пресечено. Интересни 26 вече минути на стадион Георгия Спорухов. Липсват чистите положения, но динамичен двубой наблюдаваме. Това е сигурно. Веселин Минев. Йордан Христов
Трябва да спира Веселин Минев и Божидар Краев в тази зона. Краев центрира с левия крак. Краев. Прохаска успя да играе с топката. Свали я, но в близост до него нямаше футболист на Левски, който необезпокояван да обстрелва Голас. Центрирането на Краев. Без задържани за фланелката в интересна истината Прохаска. Въпреки това отигра положението. Това е ситуацията малко преди това. Пробива на Балтанов. Центрирането, но в зона, в която имаше двама футболисти в синьо. Малко по-назад пък бяха съотборниците на Балтанов. Ако там бе пратена топката, можеше вече Ботев Пловдив да води 0-0, 28 минута. Владимир Гаджев центрира към близката града. Краев отклони. Денойер. Малък ъгъл пред Денойер. Удар с глава. Няма гол. Засада. Китамбала е бил в положение на засада. Обикновено Милен Рабаджиев вдигна своя флаг. И с основание. Чудно защо оттам иска Виктор Голас да изпълни. След като точно оттам порази неговата врата Китамбала, макар и от нередовна позиция. Белайт. Божидар Краев. Веселин Минев. Гаджев. Гаджев с подаване към Денойер. Орлин Старокин. Две топки на терена. Тази, която се готви да вкара в игра Минев, и още една останала след атаката. Костадинов. Прохаска. Влязал е навътре Роман Прохаска. Но пък могат да се позволят лукса да вкарат още един човек в халфовата линия сините, тъй като Живко Миланов е изключително активен и доста често действа като типично дясно крило. Гаджев. Подаването може би не бе за Прохаска, затова се оказа и твърде силно за Словака. Не успя той да укроти топката. Колев и Балтанов дебнат за грешка. Краев. Денойер. Денойер се изнася на левия фланг. Играе доста често с Минев и с Краев. Решението е в полза на Ботев. Нов фаул. Потърпевш Балтанов и извършител Георги Костадинов. Костадинов му бе дадено почивка срещу Поморие за купата в четвъртък, но пък контузията на Бедоя принуди Стойчо Стоев да пусне в игра Георги Костадинов. Тът за Ботев Пловдив. Лазар Марин. Балтанов с подаване през гърба си към Васев. Костадинов. Китамбала. Китамбала, който избра своето жилище да е в близост до тези на Аймен Балит и на Омар Диаби. Те са хората, които помагат за адаптацията и са най-близки на най-новото попълнение на Левски, което е съвсем разбираемо. Френско говорящи са и тримата. Рейд на Костадинов и удар от дистанция. Хореография в сектор Г, където е настанена гостуващата агитка. Гол силно напред. Балтанов се опита да продължи към Колев. Грешка на Денойер. Колев за Васев. Васев центрира. Юргачеви си излиза и лови
Георги Костадинов. Живко Миланов. И отново Роман Прохаска влезе навътре. След като подаването бе за Миланов. Лошо прое топката Миланов и извърши нарушение след това. Твърде вероятно е срещата да бъде прекъсната за кратко, ако този дим, който се стеля от факлите, хвърлени от феновете на Ботев, попречи на видимостта. Все още не успявате да видите ситуацията, уважаеми зрители, защото димът е пред вратата на Ботев, а пък топката е поставена в непосредствена близост до централната линия. Заради това и е спряна временно играта. Сигнал на главния рефер. Гамаков, Старокин. Гаджев бе на гърба на Старокин. Балтанов също бе атакуван. Колев. Задържа Алекс Колев топката. Лазар Марин. Грешка на младия ляв крайен защитник. Просто топката мина под кръка. Деян Иванов бе титуляр в двубоя срещу Ботев в Пловдив и тогава водеше битка с Алекс Колев. Мисля, че знаете, уважаеми зрители, за проблемите с коленете на младия централен защитник. Често играе той на обезболяващи инжекции. Говори се дори, че може да претърпи операция през зимната пауза. Заради това и търсят централен защитник ръководителите на Левски. Другите спекулации са, че Амен Белуит може да напусне. Ерлин Таети, албански национал, бивш футболист на Базел, една от дискутираните възможности. Появи се името на Александър Александров, националът, който остана извън групата на Лудогорец в дербито срещу Литикс. Това е другото дерби. Левски Ботев винаги е дерби матч, независимо от позициите на двата тима в класирането. Джереми Деноер. Наляво за Краев. Краев залъгва, че ще центрира. Прави го все пак. Костадинов сигурно ще потърси комбинация с Миланов. Да. Божидар Васев се връща да помага Лазар Марин. Гаджев. Центрирането е за Краев. Краев успя да играе с глава, но Гамаков изчисти. Живко Миланов. Деноер. Краев чакаше в коридор подаване. Не го видя холандецът. Веселин Минев. Ново центриране. Васев. Интересно защо залага толкова много на центриранията домакините, след като нямат типичен таран на свое положение на висок централен нападател, докато Пламен Николов и Даниел Златков са достатъчно ръстови футболисти, играят добре с глава. Миланов за Прохаска. Отново Прохаска към Миланов. Гаджев. Минев. Краев е в ляво. Именно той сега е с топката. Отново Минев. Уби се скоростта на тази атака. За момента изглеждаше, че ще се развие по друг начин. Прохаска загуби. 177 см е официалната статистика за ръста на Китен Бала, пък той играе като централен нападател. Костадинов на ъгъла на наказателното поле получава дефанзивният халф. Отново Живко Миланов. Колко често играе той с топката от началото на двубоя. Костадинов, Деноер. Грешен пас на Деноер. Йордан Христов. Капитанът на Ботев. Търси Балтанов.
Не мина подаването. Миланов вече се върна назад. Топката минава през Деян Иванов, за да достигне до вратаря Боян Юргачевич. Той част от другите футболисти на Левски се снимаха за един клип, изработен от сектор Б, и призоваваш феновете да подкрепят сините в днешната среща. Костадинов за Аймен Балуит. Дълго подаване на Балуит към Китамбала, освен да се разбират извън тренировките. Тук можеше да се проличи това, дали се разбират и на терена. Макар че играят твърде често на двете противоположности на футболното поле двамата. Миланов. Владимир Гаджев. Центриране на Гаджев. Добра намеса на Йордан Христов. Изчисти с глава капитанът. Прохаска. Костадинов. Назад за Белаид. Нерядко Белаид обича да преминава централната линия с топка в крака и да се включва в атаките, освен при статичните положения. Краев отляво. Върна назад за Минев. Продължават обходните действия. Центриране поредно. Гаджев овладя на границата на наказателното поле, но не успя да си осигури пространство и коридор за обстрел. За директен удар. Живко Миланов ще хвърля. Костадинов мина топката, Прохаска стигна до нея. Денойер. Центрирането е към Китамбала. Отклони топката французинът, но само толкова. После извърши нарушение. Потърпевш бе Лазар Марин. Това е пък ситуацията от преди секунди, в която бе замесен на Владимир Гаджев. Виктор Голос явно има проблем с ориентацията. Разбира се, ако не го прави нарочно. Да печели терен и да поставя топката на 10 метра от там, където би трябвало да изпълни свободния удар. Даниел Генов премина от лявото крило, Васев на дясното. Това е рокадата на фланговите футболисти в състава на Ботев. Гаджев, Веселин Минев, Китамбала на границата на наказателното поле спира французина. Може би трябваше да комбинира с влизащия на скорост Гаджев. Минев, топката се върна до централните защитници. Белаид. Деян Иванов сега ще играе с нея и може би от дясно ще опитат домакините. Прохаска. Добре спря и се обърна словакът. Гаджев с пета към Прохаска, не за Денойер. Той обаче забрави топката. Жаргонно казано. Възможност за контрадействие за Ботев. Балтанов. Миланов бърза да се върне и да покрие зоната си. Даниел Генов. Отново Балтанов. Разиграват спокойно жълто-черните. Гамаков. Старокин. Върнаха се обаче домакините. Йордан Христов. Никой не пресреща Христов. Той намира Балтанов. Нарушение на Живко Миланов. Пусна Живко Миланов. Усети се, че действа непозволено спрямо бившия си съотборник Лъчезар Балтанов. Двамата бяха част от Дрим Тима на Станимир Стоилов. Разбира се, основна роля в него имаше Живко Миланов, докато Лъчезар Балтанов получаваше първата си възможност за изява. Както са се подредили футболистите на Ботев, очакваме директен изстрел към Юргачевич. Йордан Христов и Генов с лице към топката.
Очакваме, може би, един от двамата да отклони към Васев. Не, Христов ще центрира или пък щеше да шутира, но и се подхлъзна той. Пламен Николов, тъч в полза на Ботев. Капитанът на Ботев хвърля. Балуит за Китамбала. Краев. А това е Гаджев. Той търси Прохаска. Дали Словака ще изпревари Марин? Прехвърляй Лазар Марин, поне за момент Прохаска. Сега вече е затворен от двама. Трудно стана за Прохаска. Грешка! Денойер удар. И това е аут. Груба грешка в защитата на Ботев Пловдив. Гостите буквално подариха топката на Джереми Денойер. Можеха горчиво да съжаляват. Ето Старокин тук шукна топката, толкова колкото тя да достигне до Денойер. Но удара на холандецът бе неточен. 43-та минута. Левски Ботев Пловдив 0-0. Живко Миланов. Гаджев. Краев от ляво, Китамбала от дясно. Гаджев шутира. И това е опасност и спасяване на Голас. Най-головия момент, най-футболния, сътворен от футболистите на Стойчо Стоев. Шут с левия крак на Гаджев. Нали, шампионат Гаджев се разписа за обрата на Левски на този стадион срещу Ботев. Тогава жълто-черните бяха предвождани от Велислав Вуцов. Поведоха те с попадение на Чунчуков. Гаджев изравни в началото на второто полувреме с удар от дистанция. Луис Педро донесе победата на Левски. В последната минута центрирането бе тогава на Прохаска. В Пловдив пък бе спечелен с 3-0 от сините, но в крайна сметка Ботев игра в първата шестица именно за сметка на Левски. Прохаска отляво. Центриране и ъгов удар за домакините. Йордан Христов отново непробиваем. Една от последните възможности ще е това. 45-та минута изтича. Минутка ще е добавеното време на първата част. Очакваме изпълнението на Владимир Гаджев. Преди това обаче Георги Йорданов ще внесе ред в малкото наказателно поле пред Виктор Голас. Гаджев центрира. Мина през няколко играчи, но в крайна сметка ще... Не, Даниел Златков я запази в очертаните на терена. Балуит пропуснал, пък той е бил задържан. Още минутка остава да наблюдаваме футбол на Георги Аспарухов. Прохаска за Живко Миланов. Загубиха домакините. Възможно сега за жълточерните. Гамаков. Той за Васев, но Деян Иванов ще изчисти топката, пък след това тя е закачила и крака на Божидар Васев. Тъча ще е за Левски. Дали ще имате възможност да организират още едно нападение сините. Костадинов. Живко Миланов. Денойер. Изнесе се мигновено наляво Веселин Минев. Но Белой дори няма да бъде оставен да премине централната линия. Последен съдийски сигнал на Георги Йорданов. Интересен бърз футбол на стадион Георги Аспарухов, без много голови положения, съответно и без попадения. Левски и Ботев Пловдив се оттеглят на почивката при резултат 0-0. Последна среща от 10-я кръг на футболна група. Вие останете с коментарното студио с водещ Илян Енев и неговия гост Емил Велев. Човекът донесъл последната шампионска титла на Левски през 2009 година.